най-великият джаз трубонист, има много, много, много други часове преди него, които те първа, с които те първа ще се познават и с тяхното творчество. Той го благодаря ти. Завършвам с аплодисментите. Сега ще помоля да го аплодирате, защото за това, което той прави, се иска много вътрешна сила, дух и позитивна енергия. Вашите аплодисменти за който те обрадвам. Няма значение, защото
е прекрасно. За мен е, как да че не мога свира пуси да говоря. Много е трудно. За мен е... Много благодаря за тези думи на Вили.